И здравейте хора, аз съм Дато Гари и днеска ще цъкаме Майнкрафт. Ще цъкаме не само днеска Майнкрафт, защото започвам моята поредица на Майнкрафт Survival Mode, of course. Абсолютния basic. Да. Ще видим как ще са как ще се развият нещата. By the way, това ми е първото клипче в YouTube. И ми е интересно как ще се получи. Тук ни пусна на доста хубаво място. Даже съм много доволен, изключително доволен. Да, със сигурност това място е добро. Както винаги, първо започваме с дръвчета. Тия кончета до мене да се живеят живота, защото не знаят какво ги чака. Само луди работи. Наливай Азис. Това ще е черния Азис. И той е черен. Не съм расист. Спокойно. Какво ми става? Така, тази поредица се надявам да ви е интересна, въпреки че е абсолютния basic. Както винаги започваме от абсолютната нула. Имам вече 15 дърво. Цепя това дърво и направо отпрашваме на някъде. By the way, аз не съм много запознат с Майнкрафт, в смисъл не съм някакво про. Ама, в смисъл сега цъкаме и тъй. Кеф има. Знам това онова. Със сигурност ще имам нужда от помощ и ще търсиме из нета някои неща. По-нататъка, нали? Сега ще си намерим някакво хубаво място за къщичка. Добре. Камък ми падна от сърцето му, хора. Камък ми падна от сърцето. Мисля, че всички видяха. Няма нужда дори да обяснявам. Само, че тук ще ми трябва и тази работа. Кокошката ни обира ли? Така. Я така ще умре ли? Добре, така умира. Също и не знаех, че като скочиш взимаш повече демидж. Тия овце са виждали и по-хубави дни ми се струва. Айде, приятел. Ти приключи. Че тук сме много добре, бе. Храна, вълна, селище, гора. Пещера. Боже. Трябва да съм тъп да се оплаквам. Така, хора, добре сме. Там пещеришката изглежда стабилна. Наистина стабилна. Още ако не имаме адски много храна, човек. Пешо. Няма да бягаш, пешо. Окей. Отиваме да видим какво става тук в това селище. Тук е много странно generated world, like, what the fuck? Много интересно. Тиквички. Не съм фен. Не знам. Чакайте. Всъщност ще вземем малко. Трябва да вземем малко, защото от тях ще си направим семки. Мисля, че можеш, ако не се бъркам. За семки ще вземем малко. Да си има. Човек, какво се случва?
луджи работи се случват. Мога да си направя даймонд лопата. Ма трябва да съм тъп да го направя. Трябва да съм изключително глупав. Аз ще събера тук храничка. Ето така. О. Хубаво ми става тъй като мирят. Това много малко. Това селище ми се струва. Добре. Тъмън си направих. О май гад. Тъмън си направих такова. Мечи кирка и ми се падна точно мечи кирка. Вместо лопата и брадва, for example. Така, я да видим тук отгоре, мисля, че трябва да има още. Тия, какво се гледат? Обичайте се хора. Не, оставам го намира, спокойно. Не, чакайте. Чакайте, спокойно. Балата 3 съм, тройка не ми се прави. Не. Още едно легло ще взема, защото съм генгста. Добре. Щеш да е яко, ако е то Iron Golem таби, когато крадеш също от селяните. А той е някакъв ако май бе. Спасяйте са. I need to eat something. Ще имам малко от суровата мръвка. Така, нека видим. Насякъде бяхме и там горе бяхме. Да бе, малко селище, ама става пък. Така, сега. Там виждам този кол. И смятам да го взема. Мисля, че този първи епизод ще е по-скоро събиране на някакви базови айтеми, като тия, които в момента събираме, и травелинг, пътуване. Да видим и къде ще живеем също така. Котенце. Тук става тъмно и даже мисля всъщност да спа сега. Мале хора, много ще се забавляваме следващите епизоди. Наистина. Там мисля, че имаше още една огромна. Ма ние ще я гледаме по-нататък. Така де. Това, което реших е, че смятам къщата ми да е ето тук. Да се установим ето тук. Въпреки всичко ще погледам така малко около това селище, за да може всъщност да се възползваме от селяните. Да. Така че ще видим. Така, минахме през вечерта. Наспахме се. Тук си направих временна барлога. На бързичко. С нещата. Тук печеме малко храна. Имах една идея, там на ония остров да живея. Но ще ми е трудно с набавянето на ресурси, така, защото ще трябва много да пътувам. И смятам, че и тук е просто прекрасно, така че за сега почваме да събираме дърво и да чистим тук района. Защото ще ни трябва. Не съм най-добрият строител, ама честно казано смятам, че ще направя някаква прилична къщичка, дето да става. И така, хора, посъбрах се дървчета. С Iron брадвата събрах колко? 1, 2, 3 стака и половина на мен. Оставих се няколко хита, както виждате. Да има. Ма не, всъщност ще изразходя цялата. Да знам, че... Вау! Буквално на последния хит. Окей, сега ще събереме буклуците. Дето направихме. И... сега смятам малко да пооформим тук района. Ох, тази пещера. Колко празна изглежда, обаче може да има потенциал. Ще видим. Ще видим, не знам. Така. Сега. Тук ще ни е къщичката. Нататък има място за още работи. Това ще го запълним. Тук ще пооправиме. Много покути ще се съберат. Най-вероятно. Тук ще изчистиме малко.
Става тъмно, обаче и след малко ще трябва да пердаша. Да пердаша нощни цигани. Така, тук, така побива. Нещо подобно. Добре, добре. Замязва. Сега ще поизчистим малко тук. И атаката изчистиме и почваме къщата. Това винаги съм го чувствал като да събираш Война от земята. Джизус. така. Поспахме си. Почистихме през нощта. Само не дей да експлорваш. Експлодваш. Не, don't explode. Само не експлодвай, моля те. Не ми са пълнят тук. Браво. Бра! Окей. It's fine. Ще го оправим. Така. Тука. Сега къщата ни ще бъде разположена ето тук е така. Ей, това го искаме ей така. Това го искаме ето така, да. Точно. Това не го искам така. Окей. Kinda looks fine. Изглежда добре. Брадвичка нямаме, само една брадвичка ще си направим, защото може да объркаме нещо и да цепиме дървото. Защото къщата ни смятам да е от дърва. О, не. Той не ме вижда добре. Аха, не ме вижда. Окей. Хвърляме всичко ненужно. Така. Айде сега аз направим една брадва да почваме. Така. Сега. Къщичката ни ще е простовата. Не е много сложна. Буквално ще експериментирам и ще направя някаква къща. Оф. Почнах да се излагам още от самото начало. Добре. Къщичката мисля да е тясна и дълга. Това не знам как прозвучава. Така. Ще видим. Ако е до тука, става реално, нека да е до тука и тука да е до тука. Точно. Така. Ето толкова дълга. It's fine. Ще видим дали няма да направим на 2 етажа. Това ще го помисля. Дали да бъде на 2 етажа или не. Само да видя по-дълга ли да бъде. Една идея ли да е по-дълга. Примерно е така. Да, така ще. И така. Сега. Ръгаме така дръвчета. About Minecraft, относно Minecraft, никога няма да забравя, когато бях на 10-12 годинки, я цъках за първи път тази игра. Буквално баба ми, защото я цъках на компа на баба ми. Баба ми просто постоянно ми се караш, че цъкам на компа, пък аз толкова много се забавлявах с тази игра. Цъках с братовчет ми, с който братовчет не сме в добри отношения от много години вече. Но като бяхме деца, цъкахме всеки ден Майнкрафт, само двамата. Беше наистина маджестик. Ама да, вече съм на 25, нищо не хитва както хитваше когато бях на 12, нормално. Все още къщата ни изглежда на сапун. Изглежда прекрасно. Уникална. Това, което смятам е сега да изпечеме малко пясък. Набрах го от и там. За да си направим стъклата. Прозорците. Стъклата. Които ни трябва за прозорците. Ето така ще направим. Едни прозорчета. Всъщност хора, понеже клипчето ще стане много дълго, смятам това да бъде първият епизод от поредицата на Датолгари.
Направихме една изключително грозна къща, която ще бъде в съзнанието ви завинаги. И ще я видите отново във втория епизод, както и в трети, четвърти, пети и така нататък. So, yeah. Радвам се, че бяхте с мен. Надявам се, че и вие се радвате. Ще се видим пак следващия път.